Хора, аз съм Румен. И кашлицата. Днес ще ви покажа как да си хаквате игрите. Така. Слагам камерата. Пишете android.ru. Ето това. Ето тук отгоре. И така. Да продължим нататък. Която игра, примерно, искам да си хакна. Примерно, искам да си хакна Hungry Shark, вече съм си я хакнал. Ако искам, примерно, да си хакна Hill Climb, нека нея да ви покажем. Ама за нея ще ви трябва и едно друго приложение, защото вече съм си я хаквал. Искам да ви покажа по-лесно как да си... Аз ще ви показвам сега пример как можете да си хаквате. Кажете ми, ако искате друга игра, която искате да си хакнете, аз ще ви покажа как да си я хакнете. И тук трябва да пише мод много денек. Ето мод много денек трябва да пише. Упс, за малко. И пише. И натискате. Там, където пише скачат, не, когато пише изтегляне, го задържате, чакайте, задържате, натискате второто и вуаля, можете да се изтеглите с хак. Ще спра да пауза, докато се изтегли, да не кажете, че съм Така, 3, 2, готово. И не цъкате отваряне. Тук файлът не може да бъде отворен. Ама за тая работа ще трябва да имате... трябва да имате... О, стига! Трябва да имате и това приложение. И това Шарит. Предполагам, повечето от вас го имат. И цъкате върху него. Аз ще ви кажа какво да правите. Както виждате, в момента ви показвам. И ще спра на пауза да ви покажа парите и диамантите. Само да видите какво се прави тук. Така, приложение. Ама видяхте къде натиснете. Там, където пише други долу. И не ето я. Ето я Hill Climb. Напред инсталиране. И като се инсталира, ще ви покажа хак. Така, и играта за линето. И да, както Android. Хайде, намали се! И както виждате, парите и диамантите са ви... Да, повечето от вас си казват, той е магиосник. Не съм магиосник, просто с това приложение виждате какви чудеса можете да направите. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така може да харесате, да ставите по един лайк и един коментар. И да се абонирате за моя канал. И на Ивай Лотов. Благодаря, че гледахте. Ако искате, може да си купя и една кола. Най-последната така. Шината на Дядо Коледа. Unlock. Няма лъжа. Няма измама. Тъндър доди. Добре хора, чао. Хора, аз съм Румен. И кашлицата. Днес ще ви покажа как да си хаквате игрите. Така. Слагам камерата. Пишете android.ru.
РУ. Ето това тук отгоре. И така. Да продължим нататък. Която игра, примерно, искам да си хакна. Примерно, искам да си хакна Hungry Shark, вече съм си я хакнал. Ако искам, примерно, да си хакна Hill Climb, нека нея да ви покажем. Ама за нея ще ви трябва и едно друго приложение, защото вече съм си я хаквал. Искам да ви покажа по-лесно как да си... Аз ще ви показвам сега пример как можете да си хаквате. Кажете ми, ако искате друга игра, която искате да си хакнете, аз ще ви покажа как да си я хакнете. И тук трябва да пише мод много денек. Ето мод много денек трябва да пише. Упс, за малко. И пише. И натискате. Там, където пише скачат, не, когато пише изтегляне, го задържате, чакайте, задържате, натискате второто и вуаля, можете да се изтеглите с хак. Ще спра да пауза, докато се изтегли, да не кажете, че съм Така, 3, 2, готово. И не цъкате отваряне. Тук файлът не може да бъде отворен. Ама за тая работа ще трябва да имате... трябва да имате... О, стига! Трябва да имате това приложение. Това Шарит. Предполагам, повечето от вас го имат. И цъкате върху него. Аз ще ви кажа какво да правите. Както виждате, в момента ви показвам. И ще спра на пауза да ви покажа парите и диамантите. Само да видите какво се прави тук. Така, приложение. Ама видяхте къде натиснете. Там, където пише други долу. И не ето я. Ето я Hill Climb. Напред инсталиране. И като се инсталира, ще ви покажа хак. Така, и играта за линето. И да, както Android. Хайде, намали се! И както виждате, парите и диамантите са ви... Да, повечето от вас си казват, той е магиосник. Не съм магиосник, просто с това приложение виждате какви чудеса можете да направите. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така може да харесате, да ставите по един лайк и един коментар. И да се абонирате за моя канал. И на Ивай Лотов. Благодаря, че гледахте. Ако искате, може да си купя и една кола. Най-последната така. Шината на Дядо Коледа. Unlock. Няма лъжа. Няма измама. Thunder, doди, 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 da. Добре, хора, чао, чао.